Здравейте, скъпи приятели на Spotify, целият спорт на едно място. Преди да започнем с днешното видео, първо искам да се извиня, че съм малко болен и нямаше клипче през миналата седмица, което бях обещал за обзор на седмицата. Ще се постарая да включа и събития от изминалата седмица през този обзор на седмицата. Ще изкажа своето мнение за Левски и Локо София. Ще изкажа прогнозата си за мачовете от предния кръг, от Чемпионската лига и ще приветствам да се абонирате, да харесате това видео, да се абонирате с камбанка, да коментирате, да шервате и така да преминем към обзора на кръга. И по-точно през обзора на седмицата, като ще започнем с няколко много интересни факта. Игор Тяго отново бележи попадение с този път ще отбора на Бърли при победата с 4 на 3 и мисля, че това е 16-то или 17-то негово попадение през този сезон и е с всички предпоставки да стане голмайстор на Висшата лига. Това означава, че и Брентфорд могат да се пробват да се борят за зона Европа, дали за Лига Европа или за Лига на конференциите, само времето ще покаже. Ливърпул победиха с 5 на 2 много изненадващо като домакин. Започнаха да показват духа на Анфилд. Манчестър Сити пък победи с 0 на 1 Лийдс, а пък Манчестър Юнайтед победи с 2 на 1 отбора на Кристал Палас. За мен е преголяма даже изненада. Още повече, че съставът на Майкъл Карик и компания ще гостува на Нюкасъл, които са също доста костели в орех и които ще играят с Карабах след общ резултат 9 на 3. В Испания Барселона не срещна никакви трудности срещу състава на Виларреал, побеждайки го с 4 на 1. А в Италия кризата в Милан продължава. Хикс 0 на 0 с отбора на Кремонензе. Интер победи, Наполи победиха с 2 на 1. Рома водеха на полувремето това, което до последно гледах срещу състава на Ювентус. Ювентус, които бяха на път до много знаменито братство тогава Царай. Поведаха 3 на 0 и то с човек по-малко, след като загубиха първата среща в Истанбул с 2 на 5. Но силите им не стигнаха за нищо повече от тези 3 гола. В добавеното време Осимен вкара в продълженията, после вкараха и още един гол в 119-та минута, което изпрати Галат Сарай напред срещу отбора на Ливърпул, като успяха да ги победят в основната фаза турците, но Ливърпул в момента ми изглежда доста по-стабилният отбор и вярвам, че съставът на Арне Слот ще прогресира напред към четвъртфиналите на УЕФА Шампионска лига. Следващото нещо, което е много интересно е представянето на Борусия Дортмунд. А то е доста колебливо. След много силните игри, след това не се веше отбора как ще загуби, отборът на Борусия Дортмунд прати сезона си по дяволите. След като дори на теория имаше шанс за титла, при евентуално победа над Лайпциг, при победа над Байер Мюнхен, при предина от 2 гола срещу бергамаските от Аталанта. И накрая едва правиш 2 на 2 с Лайпциг. Аталанта те попилява от бой 4 на 1 на реванша. После повеш на Байер Мюнхен, поне да си вземеш маджа честа и дец вика малко, поне още да им дишаш във врата на Байерн. Байерн ще играят с Аталанта. Тия че да имат два епизода на Дел Класикер в Шампионската лига. И идва един Хари Кейн и пак те праща за гъби. Аз не знам какво трябва да се случи, за да може Борусия да победи особено във важен матч Байер Мюнхен на футбол. Може би треньор трябва да стане Вили Вуцов. Уважение към този треньор. И централен нападател трябва да бъде Дойран Бабунски, а в защита трябва да бъдат Коко Велков и Христо Тричков, за да... И пак не е сигурно, че Борусия ще може да ги победи на футбол в важен матч. Особено във важен матч, ако е контрола, нали? Там с 30 000 ротации може Борусия. Или ако Байер не си дават зорпено за купата, но... Или ако е с 200 точки преднина пред втория. Но когато има за какво да играят, и двата мача, макар и с по един гол разлика, но спечелени. И съм сигурен, че в Шампионската лига
Ако матчът беше Борусия Байерн, щеше да седи по абсолютно същия начин. Преминаваме и през други матчове, които си изиграха в Шампионската лига. Интер допусна сензацията, отпадайки от Бодю Глимт. И ако първия матч на изкуствен терен, допускам го, допускам подценяване, допускам, че в Норвегия в момента е много студено и не е много годно за футбол. Допускам, че не са свикнали да играят на изкуствена трева. Приемам. Но ти втория матч да заградиш норвежците и да не можеш да им вкараш гол, докато те не ти вкарат два безответни с два от трите си удара, това говори за една крайна некадърност на италианските отбори. И Бодю Глимт лично за мен напълно заслужено ще играе с Спортинг Лисабон, като лично аз виждам дори шанс състава на норвежците да продължи напред към четвъртфиналите. Там вече ще е трудно. Мисля, че гледах, че могат да играят с Атлетико Мадрид или Арсенал. Едното от двете имена ми се върти в главата. Други два много интересни мача, които ще бъдат в Шампионската лига, ще са между ПСЖ и Челси. Там очаквам две победи за ПСЖ, просто те са по-класният отбор в момента, попределяших си малко нещата и във Франция, докато Челси все още гонят четворката за следващия сезон да играят в Шампионска лига. Петицата, да така да се каже, мисля, че и петото място ще даде квота за Шампионската лига. И Реал Мадрид, Манчестър Сити, където там ми е пълна Индия. Ембапе срещу Холанд, епизод пореден. За този път не с екипите на ПСЖ и Борусия Дортмунд или на ПСЖ и Ман Сити, а Ман Сити и Реал Мадрид. Това е турнирът на Реал Мадрид, но тук може би ще дам една идея по-скоро предимство за Манчестър Сити. Още повече, че първият матч е в Мадрид и ако приемем, че двата отбора беше достатъчно уж интрига за реванш, очаква да подходят една идея по-предпазливо, а не отворено. И вече в Манчестър, ако Реал не победи с един или с два гола, много трудно ще успее да надвие Гвардиола, който всеки казва, че се изчерпал за футбола, но в момента дебнат скрития си шанс да направят Арсенал бота от джоба на века. Особено Арсенал, както се опитват да играят и в Шампионската лига. Те мислят, че именно с Атлетико трябва да играят, ако не се лъжа. И очаквам победа, с който и да са всъщност, очаквам победа за Арсенал. Другите тежките отбори, които са, вече ги казах като имена кой с кого ще играе. В Лига Европа изненада нямаше. Лудогорец загуби с 2-0 от Ференцварош. Те им станаха нещо като абонати още преди 5-6 години в квалификация на Шампионска лига. Да, след това в Лига Европа пак се срещаха в групите и Лудогорец ги пръсна с 3-0. Реваншо мисля, че завърши 1-1. Но когато и да се паднат тези унгарци за Лудогорец, те са им нещо като черна котка. Както едно време бяха Арсенал за Байер Мюнхен, или както през 90-те години България си тупкаше Германия, както си реши и колкото си реши гол вкарваш. Но тогава имахме и футболисти, разбира се. Сега вече не само, че те не могат да са ни абонати, не само, че ние ще им бъдем абонати и то с чудовищни хендикапи. Може да се каже, че ние сме абонати на почти всичко, на Грузия, дори на Литва. Няма да се очуда сега и ако в Лигата на нациите играем с Люксембург и с тях играем трудно, не можем да ги победим. Малта, между другото, също имаме трудни резултати, така че който и да е победител, на мен лично ми навява лоши спомени, защото Малта имахме два последователни матча, в които наши играчи не можеха да оцелят вратата. Първо Ивелин Попов изпусна дуспа на Васил Левски за равенството 1-1, а после при измъчена победа с 0-1 в Валета, Илян Мицански пък бива в страни от вратата и после мисля, че Андрей Галабинов донесе победата за триколорите. И ще стигна и до там да кажа нещо много интересно, че сега на 27 България ще играе полуфинал на турнир. О, чудо! България има шанс за медал. Също, внимание, гигантът, Колосът, непобедимият отбор на Соломоновите острови. И ако спечелим или съответно загубим, ще играем с победителят или загубилият с
гигантите. Индонезия, които колкото и да се смеем имат нападател от Сасуоло, от серия А, имат игач наистина класен, докато ние разполагаме с Кирчо Десподов, с единствения ни Света Лъч или Груев, дори най-вероятно тези играчи още няма да бъдат и повикани, беше казал Александър Димитров, което означава, че ние сме предпоставка за изненада, още повече, че ако стигнем до финала, нещо, което би следвало да е пътя на логиката, би трябвало да паднем. Най-малкото, че публиката ще е на страната на Индонезия, но Индонезия е единият ни потенциален противник, а другият ни е гигантът, колосът, Гранда, Сейнт Китс и Невис. И не ми се мисля, ако паднем от Соломоновите острови, защото е по-вероятно Сейнт Китс и Невис да не поднесат бомбата на турнира и да са на финал. Ако ние паднеме и се наложи да граме и с Сейнт Китс и Невис, къде сме тръгнали? Извинявам се. Другото, което е важно, другото, което е много важно, е Лигата на нациите за националния отбор. Там ще играме с Исландия, с Естония, където има матч, който не се е играл според архивите на FIFA заради уговореното 2 на 2 и 4 дуспи по две на двата отбора. И както казах, с поредителят Люксембург или Малта. Много хора казват, че можем да спечелим тази група. Само ако Гюлфи, Сигурдсон, Гудмунсон, Фимболасон и така нататък не играят за Исландия. Естонците също не ни победят с някаква разлика там с 1-2 на 0. И ако не си ботал джобнеме мачовете най-вероятно с Люксембург. Така, ще премина и към пародията наречена български футбол. Първо ще започна с срещата Ботев Пловдив Лудогорец. Тази среща гниеше от седмица преди това, когато играха с Левски на Герена. Левскар съм, но те изглеждат безобразно, не само срещу Левски. И в пените им два мача с Локо Пловдив и Бероя. И с Монтана не изглеждаха нещо впечатляващо. Ти ако искаш и да си конкурент, да се бориш за осмицата, дори да се пробва за евроквота, ти нямаш право на такива слаби игри. Не изведнъж ще се преборва с Лудогорец, който в момента е най-класният отбор. Вярно, те имаха мач в Европа през седмицата. Вярно, матч им беше в понеделник, беше пред тяхна публика. Но те бяха безобразни. И им изгоних човек и намерих как да поведат. Дали Ботев само на тях скочи, въпреки че Херо се махна. Дали Лудогорец пък им легна, за да образно казано да направи Левски шампион. Или легна с цел пък точковата преднина да се увеличи и да може коефициента за Лудогорец шампион да скокне и господин Кирил Домощиев и други благодетели да си оправят бюджетите за сезона. Нищо не можем да знаем. Но този матч беше гнил от километри. Той мириш. И не случайно Херо преди напускането си каза, че Ботев няма, след мача на Герена каза, Ботев няма да изглежда по този начин. Да, ние ще им благодарим, че взеха точки. Ама сега да им как ще изгледат Локото с Лудогорец. Да, играха много мъжки матч в Пловдив и с 10 човека почти ги победиха. И с някакъв късметлийски гол накрая стана 1-1. Да, в същото Лудогорец също изпусна някакво положение, отмениха им 2 гола. Но не съм сигурен, че днес Локо Пловдив дори ще покаже толкова съпротивителни сили. Бероя също ги видяхте. Показаха някаква съпротивителна сила, но знаеш, че трябва да паднат и двата мача. Първия мач, това гола между 40 и 45 минута. Втория мач 1-0 до 80 минута, до 88 минута, ако щеш. И вратарът ти прави някакво волейболно избиване. Бъхвания. Ако ти е хлъзгала топката и сигурно, че хванеш плесния в корнер, плесния силно напред. Не пей така. Смешен гол. Което показва, че затова казах, че не се знае дали искат Левски да направят шампион или по-скоро да зигне малко преднята и да... Защото ако днес бият разликата се връща на 10 точки. При победа в четвъртък става 7 точки. При победа в един от двата мача в Разград, който ще бъде в плейофите, става 4 точки. Дори втория да е Хикс, запазва статуквото. Левски няма да е 3 от 3 с ЦСКА София. А с който и да е в плейофите, особено ако е с Черно море, също да не храним надежда, че ще бъдем 3 от 3. Да, може би ще ги бием двата мача на Герена, но натича
Отделно Левски има къде да губи още точки. Има да ходи в Добрич, има да ходи в Стара Загора. В Добрич терен е отвратителен, пътуването ще е дълго. Стара Загора знаем как се играе срещу ЦСКА и Лудогорец, как се играе срещу Левски. Нали, всеки отбор има нещо като сателити. И тези неща просто намирисват. За Левски с числото победи ги и много хора казват пресилен червен картон. Ама на Кандем 50-та секунда то дори фаул няма, ама се дава жълт картон, за да може после, когато наистина има жълт картон, главният съдия да го да дигне картон. Другото, което е вчерашния матч. Започна се сега топалка на Евертон Бала. Мощен удар и всичко върви към безпроблемна победа за Левски, защото минутата е едва втора. Вместо да вкараш 2 гола още до 30 минута, 2-3-0, си решиш мача ти е спокойно и допускаш елементарен изравнителен гол. Евертон Бала признаваше топката, подава топката, разигяха я и Антеаралица, дето аз му викам Антералица, удари топката толкова леко, вратаря имаше възможност да реагира. В няколко левскарски подкаста и левскари хора ми казват, че Вутов няма вина за гола. Не, има вина. Защото може да се получава гаден рикошет. Но удара изобщо не е силен след рикошет, той става още по-бавен. Той има цялото време на света. Ако не да я лови, защото топката наистина е въгълчето и много гадно се завъртя, да я избие в корнер. И той го поизбия. Той само не се претъркули като мечо пул да влезе с топката във вратата. Изкупи вината си при дуспата, която беше свирана за игра сега на Кристиян Димитров. Хора чета в левскарски форуми и това не е било дуспа. Не хора, дуспа е. То няма как да скочи, бе да си разпери ръцете, но спира удар. Някой път дори се дадат такива дуспи по некадърност. Ами ако удар е още по-наблизо, от още по-близко разписал, играча, който бие топката е по-близко до вратата и евентуално е чист гол. С ръка е така, само защото може да успее спред чист гол. За така дуспа изгониха Марселиньо на Бернабел. Изгониха го с червен картон. За такова спиране, малко по-нататък, се даваха 2 червени картона на Локомотив Пловдив срещу Тотнъм. Има дуспа. Луцов обаче изкупи вината си и хвана дуспата на Антеаралица. След това Карузо, след отново грешка на Евертон Бала, с много хора казват, че този матч е бил игран над гол, в смисъл над голове в матча и така нататък. Отново грешка, отново изнашане и влезлият на местото на Ебейлие, не го знам какъв играч, който дойде от Висшата лига, излезе с поемен заради жълт картон и заради прекомерна грубост през целия мач, беше поставен на втори жълт картон и Генчев правилно го извади, че може да останат Локо София с 10 човека. Карузо влезе, покрай Луцов и 1-2 70 минута. И на всеки един левскар почва да му става лошо. Почва да си казва, добе, с тази игра как ще ставаме шампиони с този отбор. Такива леки пробойни почваха и с ЦСКА 1948. Дори с Ботев Враца първото полувреме Левски го проспа. С Лудогорец двата мача, да, беше по-добре, но не категорично по-добрия. Лудогорец си ни надхитри и си вкара положенията. Особено глупата грешка на Холю да пусне Марто Луков за купата в такъв важен мач, защото не ставаме шампиони. Купата ни беше спасението. Но за мен Луков може да пази безпокойно и срещу Ботев Враца. И дойде срещу Локо София, срещу Добруджа. Ако трябва да се падат фрапатни грешки, мога време Вутов на пожар. Но може да трупа игрови минути. Но не и срещу Лудогорец. След това при 1-2 Левски реагираха като ужилени. Сангарес един проев, центриране отляво и пигач на Локо София я удари в свой съотборник 2-2. Оливиер Кандем, центриране, Сангарес глава 3-2. Мисля, че Кандем изработи дуспата, беше препъдът от Ангел Лясков. Дуспа, Евертон Бала 4-2. После не видях третия гол на Локото, но е било достатъчно да се потрепери в добавеното от съдята продължение. И двете дуспи са дуспи.
Нека държа да подчертая, че Делев също се опита да си изкара няколко пъти дуспа и падаше като симулант. Той беше с червен картон заради симулации, и заради провокативно поведение. Той като бивши ясно ЦСКА нормално да не харесва Левски. И общо взето е това. Голямата звезда Шей Гилджес Александър се завърна за грамотевиците. При много мъжна победа над Денвър Нъгетс и то след продължение. А Денвър 2 дена по-рано разгромиха Бостън и Никола Йокич отново с 30 точки, отново с дабъл-дабъл близко до трипъл-дабъл. Това просто ще бъдат на запад страхотни плейофи, ако и Warriors се намърдат с Стеф Къри, Хюстън с Шенгюн и Дюрант не правят глупост, както и Лейкърс с Дончич и с Леброн. Това ще бъдат на запад зловещи плейофи. А на изток вече е ясно, че твърдо първи ще са Детройт и може би твърдо втори ще бъдат Ню Йорк. И след това се почва една борба с Кливланд, Орландо, Аталанта, ако ще смога да влезе в четворката при малко по-постоянни резултати. Филаделфия могат да влязат пак в десятката, въпреки перманентно контузения предател Ембит, който вместо си играе за Камерун, заедно с Сякъм се продава за парите на американците. Изяха си много интересни квалификации в зона Азия, в зона Европа, като европейски шампион Германия загуби от Хърватия, но там бяха без големите си звезди от NBA. Следователно Омич и компания нямаха проблем да победат немците в един трилър. В Азия Австралия се измъчи срещу отбора на Гуам. Отбор, който аз да бъде победен с над 30 точки, лично според мен, беше победен едва с 10. И Австралия, който аз ще вкара минимум 100 точки, вкара 93. Скандално слаб матч от кенгурутата. Китай пък успя да обърне Япония, след като изоставаха с 14 точки на полувремето. Няма да пропусне и България, които в квалификациите пък за европейското не знам как успяхме да паднем от Норвегия, които дори нямат силно клубно първенство, нямат резултатни играчи. Ние бяхме поне с играчите от Ангрупа, от Сезам Ангрупа. И да не можеш да ги победиш. Мама му стара. Антони Едвардс пък между другото в NBA донесе много интересна и изненадваща победа, като си ме напред, че Клипърс ги обърнаха след третата част в Лос Анджелис и Минесота успя да победи. Кръста в Индиана се задълбочава, разгромна загуба от Филаделфия домакин, разгромна загуба от Чарлот Хорнетс като домакин. Ще победим Бостън, ще победим Денвър, ще победим Warriors и накрая ще ти дойде Юта, ще те убие, ще ти дойде Вашингтон, ще те убие. Най-слабите отбори, ще дойде Пеликанс, които в момента се борят да са на едни от най-слабите на запад, ще те убият бой. Продавахме Материн в Клипърс, като фен на Индиана, продадахме Майлс Търнър в Милуоки. Халибъртън ти е контузен. Ние нямаме стабилен състав. И не случайно отбор, който миналата година беше на една глупава контузия на Халибъртън, смея да твърда, от титла и победа в финалите, до отбор, който тази година ще бъде твърдо последен на изток. Надявам се до година да бъдат привлечени състезатели тип Богданович, тип може би Дън от Детройт. Дори един Иван Мобли може да ни свърши добра работа. Аран Гордън, Джемал Мари. Нали, то е ясно, че Йокич няма го вземе. Да направим едно убийствено дуо Йокич или Дончич с Халибъртън. Да видите тогава комбо пиадели, пък може и трио. Не, това е сферата на мечтите. Реал Мадрид пък загуби скандално за втора поредна година финала за Купата на Испания. Този път обаче през почти целия финал водеше на Баскония и последната четвърт 100-89. Това за мен беше скандално. Ако се уникаха с Кендрик Пери, с Уилям Кравиш, с Касиновски, с Полановски, с двама много силни поляци, с стрелци,
успяха да ги победят миналата година. Не мога да си обясня Баскония с толкова контузени. С двама изгонени в средата на на четвъртата част заради 5 лични нарушения. Няма логично обяснение как Крал загубиха. Фенерите си взеха купата на Турция и може би ще спечелят и, и първенството в редовния сезон. Въпреки че там Бешикташ им бъдат много сурова конкуренция. В Гърция битката ще е между Олимпиакос и Панатинайкос, като за мен Олимпиакос имат значително по-добро предимство. В Испания Валенсия може да стане чемпион след тия колебливи игри на Реал Мадрид, но Океке, Осман Гаруба, Ерия Балде, Серхио Родригес, Серхио Юр и Марио Хезония, Еди Таварес просто не намират ритъма в играци. Да, поиха Байер Мюнхен през седмицата в Евролигата, но какво ги топли тази победа? Те и с нея и без нея най-вероятно пак ще влязат в плейофите. И дори да са в плейн турнира, пак ще бъдат бутнати и Реал и Барса са в плейофите. И пак може би ще са предимство, с гостуващо предимство и пак може би ще си дадат боя. Едните паднаха от Монако в 5 мача, другите паднаха в 4 мача от Олимпиакос. Няма логика. За мен е най-постоянният отбор в Евролигата, като победи говорим, това е Фенербахче, но втори като игра, като резултатност, като всичко е Валенсия. И всеки друг различен финал за мен би бил страшна изненада. С нетърпение чакам да гледам 30-тия кръг, да ги гледам тук в София Олимпиакос, но просто за мен е Валенсия и Фенербахче, това трябва да бъде финалът в Евролигата. За малко ще се върна и към добрия стар футбол, защото през уикенд, през седмицата има междинен кръг и ще играят отборите на Лудогорец и Левски в Разград. Ако Лудогорец днеска сгафат, ще бъда доволен дори на минимална загуба от Лудогорец на добра игра. Към момент съм доволен на Хикс в Разград. Да, кандидат шампион да е доволен на Хикс, като се знае може би кой съдия ще изпратят или кой ще сложат във вара и така нататък. В понеделник играме с Локо Пловдив на Герена, отново тежък матч. Преди паузата за националните отбори гостуваме и на Берое, и на Черно море, домакини. След тежки мачове, където Левски може да загуби много точки. А след паузата имаме гостуване в Добруджа, домакинство на Арда и гостуване на ЦСКА София. Така, ще има нов епизод след матча с Лудогорец, като отново ви приканвам, харесате това видео, да се абонирате с камбанка, да коментирате и ще се видим в четвъртък. Надявам се вече да съм оздравял и да не посмърчам така. Но поради причина, че бях болен, нямаше клипче миналата седмица, което бях обещал, но ще помня тази седмица да компенсирам с поне още едно клипче, освен на обзора на седмицата. Това, което ще се случи в междинните кръгове и така нататък и по купите. И ще направя едно видео с прогнози в петък, с интересните събития от света на футбола и на баскетбола. Като за залагащите ще сложа и по един твърд матч, по една колонка. Няма слагам измитица, както прави Вили Вуцов. Но ще направя така, че да бъде интересно и за залагащите, па и за конкретния зрител да бъде интересно, да се следи кое как излиза. И така, пак казвам, харесайте, абонирайте се и ще се видим в четвъртък.